Пътят към Дамаск. Интересно заглавие, но вярвам, че много от вас ще намерите себе си. Колко от вас дойдохте с вяра, че ще чуете нещо, което Бог ще промени живота ви чрез това слово? Днес говоря за нещо, което ще те провокира да намериш себе си, да разбереш къде се намираш точно, на къде вървиш, на къде си запътил и всъщност на къде трябва да поемеш. Има много пътища, които човек може да избира. И в Притчи 16 глава казва: плановете на сърцето принадлежат на човека, но отговорът на езика е от Господа. Всичките пътища на човека са чисти в собствените му очи, но Господ притегля духовете. Ти можеш да живееш по определен начин, който на теб да ти допади, да ти харесва. Но колко от вас сте се допитали на Бог, дали в Неговите очи му се харесва това, което ти живееш? Защото не е важно как виждаме живота си аз и ти и как го оценяваме. По-важното е Бог как претегля духовете, в които вървим. Бог претегля духовете. Бог претегля състоянието, в което си, и слага на кантар онова, което всъщност живееш. Не онова, което ти си мислиш, че живееш, а онова, което всъщност живееш. И Бог те вижда какъв дух си. И претегля това нещо. Мери го. Слага го на везната. Ние като хора може да изберем различни пътища. И сега ще ви кажа след малко за различни интересни неща, свързани с пътищата. Някои как строят пътища, с каква цел. Други хора, които решават да поемат по определен път, за да стигнат до определена цел. Но истината е, че всичко стои в твоето решение. Амин? Амин. И онова, което си взел вчера като решение, какъв път да поемеш, днес береш плодовете от твоето решение по пътя, който сега вървиш. И никой не е виновен за това, че ти си взел решение да извървиш пътя си до днес по този начин. И Словото казва, че повечето хора одобряват пътя, по който си избрали да вървят. Те го одобряват. И много хора, дори и християни, които не стоят в пътя, в който Бог е видял, одобряват себе си и държат на това, че те са прави. Но са прави, Словото казва, в собствените си очи. Прави са в собствените си очи. Но не и в призмата, в която гледа Бог. Амин? Амин. Колко от вас сте чули за тази поговорка? Всички пътища водят до Рим. И тя е много стара древноримска поговорка. Защо? Защото буквално още по времето на Древен Рим, когато са завладявали много земи и територии и са поробвали много нации, когато са тръгвали да воюват срещу някой народ, преди това са правили път от Рим до там. Предварително. Което говори, че те са вярвали в победата им. Следователно, както са правили път от Рим до мястото, което искат да превземат, по същия начин този път, който са направили, е от мястото, където са превзели до Рим. Днес, 21 век, все още пътищата в Италия има 5 главни или 6 бяха главни пътища, които водят до Рим. И те са главни. Магистрала 1, 2, 3, 4, 5, 6, може би 7 да бяха. И всичките са много километри, които водят до Рим и обратно от Рим до там. Затова римляните са управлявали стратегически света. Но това, което аз виждам в тази картина, че те са вярвали твърде много в победата. И твърде много са вярвали, че пътят, който правят и който строят, ги води към правилната цел,
правилната дестинация. Те превземат този град или тази държава, поробват я и това е вече тяхна територия. Говори ли ви това нещо? Колко от вас поемате някаква посока без да имате цел? Колко от вас казвате, ще вървя, така ми е добре, остави ме на мира сега, за какво сега? Не искам, така е по-добре. Колко от вас бягат от отговорността да вървите по правилния път? Знаете ли защо? Защото на едно място Словото казва за два пътя. И казва, че един е много широк и много голям и мнозина отиват към него. Защото е по-привлекателен. Но малко са тези, които избират тесния път. Там, където има препятствия, където има изпитания, там, където имаш път, който трябва да решаваш проблеми, трудни ситуации в живота ти. Повечето хора бягат от това. Днес съм тук, за да ти помогна да заобичаш истината. Да заобичаш истината. Човек, който обича истината, е готов да я живее. Човек, който е готов да живее, е готов преди това да умре за себе си, за да живее. Това направи Исус. Има един друг път, и не знам колко от вас знаете, но пак ще ви питам, колко от вас знаете за пътят към Сантяго? Чули ли сте това нещо? Това е един път, който преди доста години един човек е решил да отиде и да се поклони на Бог по един различен начин. И днес много хора следват този пример. Те са хиляди. И тези хора се наричат пилигрими, които са поклонници и извървяват дълъг път с цел за тяхното духовно пречистване. Ел Камино де Сантяго е мрежа от поклоннически пътища, водещи до катедралата на Свети Яков, която се намира в Испания. И една скоба да отворя, докато бяхме в Испания на почивка миналата година, ни заведоха там в една катедрала близо до техния град. Тя се намира в северната част на Испания. И пред катедралата ми направи впечатление, че има скулптура, статуя на един човек, който е седнал на пейка. И аз викам, сега ще се снимам до него. Много така готино, нали? И си пазя снимка. И ме снимат и тогава ми казват, ти знаеш ли всъщност какъв е този човек? Викам, не знам. Това е поклонник. Това е пилигрим. И изобразен така човек, който седи и е вече там, където е трябвало да стигне. До тази катедрала. И много хора днес решават да се почувстват по-добре, душевно, да имат някакво духовно извисяване. И са чули за примера на първия човек, който го е направил, който е вървял много километри. И днес се признава, ако примерно извървиш, то се тръгва от Франция, не знам точно коя част на Франция беше, и трябва да стигнеш до тази катедрала, която е в Испания, и това са около 1500 км, но се признава, ако извървиш 100 км пеша, или 200 км с кон, или може би велосипед беше, и така, и се признава, че ти си успял. Ти си поклонник. Виждате ли какви пътища има, които избират хората? Които искат да се почувстват по-добре, но за мен тези хора, наречени поклонници, искат да извървят пътя си по своя си начин. Никой да не му казва кой е правилният начин, но е достатъчно само да намери пътища, които накрая ще го отведат до крайната цел, катедралата на Свети Яков, и там са поставени мощите на Свети Яков. Но те, колко от тях знаят кой всъщност е апостол Яков и какво е преживял с Господа този апостол Яков и на кой се покланял този апостол Яков, а сега те да се покланят на човека. Днес има много хора, които взимат техните си решения да върват по пътищата, които те избират,
И казват, не ме занимавай. Това е моето решение, никой не може да ми каже нищо. Така е. Но да те питам, какво е това, ако решиш да преминеш, да изминеш този път, 100 км, 200 км, да си с една торба с малко храна, да сядаш от къща на къща, където има такива стратегически места за отсядане на поклонници и в края на пътя просто кажеш, какво преживяване има, вау, какво разбрах, как. Това със сигурност ще те промени към добро, но няма да те доведе до истината. Защото след този път, който извървиш, трябва да живееш отново твоя си живот. Трябва да се върнеш в мястото, в което си избягал, може би. Трябва да се сблъскаш с реалността, от която цял живот бягаш. Тук ли сте? Да. Кажи, днес ще заобичам истината. Днес ще заобичам истината. О, да. Аз ти вярвам. Някой от вас не чул ли нещо за Джон Бънин? Джон Бънин, който е живял някъде през 16 век, пише една уникална книга, Пътешественикът. И това е една от първите книги, когато повярвах в Исус. Бях на 16 години. И не знам как ми попадна в мен. Прочетох я, може би най-малко 2 пъти я четох тогава, защото толкова ме впечатли. Преживях всичко. Много съм плакал на тази книга. Защото буквално усещах болката на автора, усещах преживяването на автора. Той пише тази книга в алегория се казва. Стилът, който пише. И да ви кажа нещо за този автор. Искате ли? Да. Джон Бънин, баща му и майка му са много бедни хора, живеят в много малка, бедна къщичка. И нещо, което ще ви подскажа. Баща му е бил калайджия в Англия. И когато той е пораснал, е започвал и той да се занимава с калайджийство. Кои хора се занимават с калайджийство? Ромите. Това ми говори, че той е ром. Беден. Няма нищо и никъде. Когато повярва в Исус, нещо става с него. Започва да обикаля улиците да проповядва. По това време го обвиняват за това, че той е някакъв фанатик, еретик и така нататък. Вкарват го в затвора за няколко седмици, тръгват да го освобождават след това и той казва: и да ме изкарате, на други ден пак ще проповядвам. И така години наред той е в затвора, защото не иска да се примири с факта, че не трябва да проповядва за Христос. И докато е в затвора, пише тази уникална книга, която е на няколко части, издадени са. Първата част е Пътешественикът, нали? Започва с мястото, което нарича платото на отчаянието и завършва с небесния град. Целта му е да стигне небесния град. Но има път, определен път, който в края на този път, той през цялото време вижда кръста на Христос и градът, който трябва да достигне. И следва този път. По времето на този път идват много хора с различни имена. Мързеливко, страхливко, разочарование, отчаивашко, не знам си какви, такива всякакви имена, защото това е алегория. Това означава алегория. И те го примамват, ако може да излезне от пътя. И на едно-две места, мисля, аз съм забрал, много давна съм не чел, но филма може би сте гледали, но книгата е много по-велика. И някъде се подлъга, не знам с кой беше, и излезна от пътя, заспа, задрема, нещо се случи и започнаха проблемите и изпитания. Това, което се опитвам да ти кажа, че този човек, ако през 16 век е осъзнал истината в това, че трябва да следваш пътя, който е един, и то е Исус Христос. Исус казва за себе си: аз съм пътят, истината и живота. Той разкрива и дава откровение за Бог по нов начин. Защото когато Моисей пита Бог какво да каже на народа ти, какво да каже на Израил, кой си ти? Бог му каза: кажи им, аз съм. Когато идва Исус и разкрива себе си като Бог,
дава продължение на това, което е всъщност. Аз съм пътят и истината и живота. Пътищата са много, но главният път, единственият път, по който аз и ти трябва да вървим, е Исус. Защо Исус? Ами защото беше единственият Бог готов да слезне в човешки образ, да преживее всички страдания, всички изкушения, които човек може днес да има, всички изпитания, които са възможни за човека, да ги преодолее с послушание и покорство, без да спре да обича хората, да бъде пример дори за това, как дори на кръста да се моли за нас и да казва: прости, Отче, защото те не знаят какво вършат. Цялата тази любов и я виждаме в това, че Той е готов да застане, да бъде път, по който аз и ти да мина. Той е оттъпкал пътя, Той е направил всичко за нас, Той е направено. Исус вече всичко е направил за мен и за тебе. Живота, който всъщност трябва да живее, трябва да бъде животът, който Бог е избрал за нас. Виж, ти имаш избор да започнеш тази година така, както ти искаш. Но ако искаш да бъдеш различен и да направиш нещо, което никога до сега може би не си правил, и да кажеш не. Знаете ли, че днес силата на много хора се състои в това да кажеш не? То е по-силно от това да кажеш да. Да кажеш не. Време, в което да се научиш да казваш не. Всичко, което ще работи против теб и против волята на Бога за живота ти, не. Не го искам. Не те желая в живота ми. Не знам за другите, но знам за мене. Не го искам. А може ли така и така това да... Не, това няма да донесе слава на Бога в живота ми. Не може. Може ли да направиш това и това? Знаеш, цял живот имаме тая традиция. Може ли да направиш еди какво си на тази сватба? Може на това погребение да направиш така и така? Въпросът, който би трябвало да си зададеш: ще отдаде ли слава на Господа това, което искате от мен? Не мога, съжалявам. Ама да не се обидят. Ама да не си помислят. Това е твоя компромис, не техни. Това, което знам, че човек, когато има цел и си поставя тази цел, той трябва да стигне до тази цел с цената на това да следва Господа, с цената на това не всеки да го харесва. Не всеки ще те харесва, когато решиш да следваш Исус. Не всеки ще одобрява начинът ти, по който живееш. Не всеки ще одобрява решенията, които взимаш. Но ако си сигурен, че Бог одобрява пътя, по който вървиш, трябва да си най-щастливия човек на тази земя. Защото не е важно човек каквото мисли за теб. Важно е какво Бог мисли за теб. А Бог мисли само добри неща за теб. Не познавам някой, който е създал нещо и да не иска доброто за това нещо. Не познавам някой, не съм чул за някой, който е сътворил нов телефон, компютър, първата кола, не знам си какво първо, и да не е искал това да бъде най-доброто. Най-доброто. Когато Бог те е създал, Той е искал и продължава да иска това творение, което си ти, да бъде най-доброто. Най-доброто. Но понеже имаш свободна воля да избираш, ти решаваш да повярваш на Бог за това, че ти можеш да бъдеш най-добрата версия на себе си. И можеш да решиш да чуеш тия гласчета, които казват: абе, много хубаво това, но ти знаеш каква е истината. Не ставаш по това. Тук говоря на хора, които ви предизвиквам да отдадете живота си на Христос, така както никога до сега не сте го правили. Да му се доверите за неща, които не знаете, но Той ще ги научи. Когато Исус казва: аз съм пътят, и то е един път, има предвид: готов ли си
да отдаваш слава, докато вървиш по мен. Това, което почиташ, това помазание ще имаш. Ако почиташ това помазание на Исус като път, ти ще имаш Неговото помазание в живота си. Защото Той ще те почита теб. Ако ти почиташ Бог, Той ще те почита теб. Колко от вас идвате на църква, може би, за да се случи нещо добро, за да бъдеш изцелен, за да се зарадваш малко, за да избягаш от това сиво ежедневие. Искам да ти кажа една новина. Тук е правилното място, на което ще бъдеш научен. Това, което тук научиш, трябва да го живееш навън. Тази радост, която днес получаваш и освобождение, което идва в теб, трябва да го приложиш навън в света. Тази свобода, която Исус ти дава, трябва да носиш тази свобода и в света. Амин? Този мир, който има в момента в теб, трябва да го запазиш и да го носиш в този свят. И ако Бог казва, ти си моя поклонник, ти си моя пилигрим, ти си моето творение, ти си моя син, ти си моята дъщеря, трябва да повярваш, че ти ще продължаваш да бъдеш син, ще продължаваш да бъдеш дъщеря, не само тук в църквата, но ти продължаваш да носиш тази идентичност и отвън, на където отидеш. Мястото, в което срещаш Исус, е мястото, в което Бог поставя истинската ти идентичност. Пътят към Дамаск. В Деяния на апостолите 9 глава се описва една история. И сега започваме Словото. Каква тишина! Може да ръкопляскаш на Господа. Деяния на апостоли 9 глава от 1 до 8 стих. А Савел, като дишаше още заплахи и убийство срещу учениците на Господа, отиде при първосвещеника и поиска от него писма до синагогите в Дамаск. Така че ако намери някой от това учение, мъже или жени, да ги докара вързани в Ерусалим. И на отиване, като наближаваше Дамаск, внезапно блесна около него светлината от небето. И като падна на земята, чу глас, който му казваше: Савле, Савле, защо ме гониш? И той каза: Кой си ти, Господи? А той отговори: Аз съм Исус, когото ти гониш. Трудно е за теб да риташ срещу остен. И той трепещ и поразен каза: Господи, какво искаш да направя? А Господ му каза: Стани и иди в града и ще ти се каже какво трябва да направиш. А мъжете, които го придружаваха, стояха като вцепенени, понеже чуха гласа, а не видяха никого. И Савел стана от земята и като отвори очите си, не виждаше нищо, и като го водеха за ръка, го заведоха в Дамаск. Днес искам да говоря за този път към Дамаск. Тази посока. Всъщност Дамаск буквално в превод означава активност или изсмукване на кръв. И сега гледаме Савел, който беше религиозен водач. Той беше фарисей, който и беше много ревностен да служи на Бог. Беше израснал от малък в учението на фарисеите. Да, обаче християните бяха хората, които превземаха територии с вярата си. Покланяха се на Исус и го признаваха за Месия. Савел и останалите все още чакаха Месия. И евреите днес, след толкова хиляди години, все още чакат Месията. Защото не повярваха, че Исус е Месията. И същия този Савел, Словото описва, че в една история, докато убиват Стефан с камъни, той е държал дрехите на тези, които го убиваха. През това време Словото казва, че Стефан виждаше и казваше, че небето е отворено и вижда човешкия син да седи отдясно на Отец. А Савел одобряваше убиването на Стефан. Той гонеше вярващите. Той правеше добри дела за Бога, но без Бога.
и не го осъзнаваш. И когато вярващите започнаха да напускат масово Ерусалим, защото той навсякъде ги преследваше и ги вкарваше в затворите, той отиде и си поиска писмо, чрез което да има позволението и разрешението да отива по градовете и да намира такива вярващи хора, за да ги вкара в затвора. И така тръгна и се насочи с малка групичка войници към Дамаск. Но нещо се случи по пътя. Нещо се случи. Една ярка светлина, казва Словото, блесна срещу него и той падна. Падна. Изплашен. И в този момент се стресна. Пита, кой си ти, Господи? Един от преводите казва, кой си ти, Господине? Във казва, кой си ти, Господи? И Исус му казва, чуват гласът му, но не го виждат. Аз съм Исус, когото ти гониш. И Павел тогава само казва, Господи, какво да направя? И той му дава вече цел, посока и път, където да се насочи. Но интересното е, че по това време, когато вижда тази светлина, той ослепява. Изправя се, но е слаб. И войниците го водят. Никога, човек, не можеш да започнеш да виждаш ясно от Бога, ако преди това но слепееш за себе си, за твоите възгледи, за твоя характер, за твоите принципи, за твоите убеждения, за твоите истини и за твоите пътища. Само човек, който е готов да слепее за тези неща, може ясно след това да му се отворят очите. Павел беше слаб по това време, но виждаше повече от всякога. Мястото, в което ще те срещне Исус, е място, в което ще ти постави нова идентичност. Когато Авраам срещна Бог, Бог го наименува Авраам. Когато Яков се би с Бога и срещна Бог, Бог го нарече Израил. Когато Петър остави Исус да се качи на лодката му, той се казваше преди това Симон. Исус го нарече Петър. Каза, няма повече се казваш Симон. Днес поставяме истинската ти идентичност. И пътят за Дамаск е пътят, който всеки един от вас среща истината за себе си. В лицето на Исус. Пътят към Дамаск е пътя, който Исус те намира и ти поставя истинската идентичност, която трябва да живееш. Алелуя. Хора, които носят силна идентичност. Исус ги прави ги. И ги нарича Павел. Малки. Хората, които Бог е видял, че могат да носят много, ги смирява и ги нарича малки. Учи ги как да почитат. Учи ги как да обичат. Учи ги как да издигат други хора. Учи ги какво е смирение. Понякога ги поставя дори да бъдат не само съкрушени, но да бъдат и унизени. И това са хора с силна идентичност, за които Исус знае, че минат ли този етап, те ще прогледнат и след това
ефективно ще работят за Господа. Не знам ти как се виждаш и не знам в момента по кой път си предприел да вървиш, какви планове имаш за живота ти. Но ти напомням едно нещо. Ако не оставиш твоите пътища, има голяма вероятност да се загубиш, защото много от нашите пътища водят до улици без изход. Виждали ли сте улици без изход? С кола си някъде не познаваш пътя и кажеш, от тук ще мина, от тук ще заобиколя, там е спрям път и сега от тук ще мина. Минаваш, задънена улица. Трябва да връщаш назад. Нашите пътища обикновено водят. Нашите пътища не водят към добро. Приятели, Исус е този, който ще ти покаже истината за теб. Бъди готов да бъдеш изпитан, да бъдеш провокиран. Колко от вас искате да живеете истински? Без заблуди, без някакви такива кръшкани. За да живееш истински, трябва да умреш за този свят. Това направи Исус. Умря за този свят. Някои от вас сигурно просто си се оправдават сами за себе си и казват, не, това не мога да го оставя. Това не мога, и това не мога, и това не мога. Ти просто не искаш да умреш за този свят. Това не е обвинение. В момента това е помощ. Пътят към Дамаск води до пътят Исус. Защото Исус казва в Йоан 14:6: Аз съм пътят, истината и животът. Никой не идва при Отца, освен чрез мен. За да вървиш по този път, трябва да се посветиш на него. Да се посветиш. Какво означава това да се посветя? Нека образно да ви го представя по този начин. Повечето от вас сте семейни. Спомняте ли си момента, в който се влюбихте в вашия човек? А спомняте ли си момента, в който взехте решение да се посветите на този човек? Да му се доверите? Кажете, това е човекът, с който искам да прекарам живота си и аз ще му се посветя. Сигурен, че това е човекът на твоя живот. Няма да се колебаеш, просто ще му се посветиш. Ако ти си сигурен, че Исус е Богът на твоя живот, няма да се колебаеш и за миг. Просто ще му се посветиш. И ще кажеш, аз желая да бъда с Исус за винаги. Защото този Бог, за който ви говоря, е Богът на любовта. Любовта идва от Него. Любовта не е измислена от човек. Любовта е от Бога. За да живееш истината, трябва да я заобичаш. Колко? Ти, пасторе, да не си някакъв футивен. Как ще заобичам нещо, от което ме боли? Защото истината много пъти боли. Така ли, приятели? Бъдете с мен. Колко от вас сте съгласни? 2, 3, 5, 6, 10, вау! Истината обикновенно боли. Защо? Знаете ли защо истината боли според мен? Мога ли да ви призная? Защото не сме готови за нея. Затова боли. Не сме се подготвили за тази истина, която трябва да чуем. Но когато Исус идва в живота ни, Той е много деликатен. Любовта му, която я поставя вътре в теб, тя те разтапя. И ти си готов да чуеш тогава истината за себе си. Когато чуеш истината за себе си от Бога, ти ще заобичаш тази истина. Защото тази истина ще те направи свободен. След това трябва да запазиш свободата си. Как? Чрез истината. А истината е Исус. За да имаш живота, трябва да си готов да загубиш този, който имаш сега. Пътят, който води до Исус, е пътят, който ни свързва с Отеца.